Ако трябва да я направим до някъде, до някаква пещера, къща. А, много ще има да търсим, няма да имам време. Да, е за сега. А, ти да не мислиш, че е нещо, кой знае какво. Да, то. Като за първа къща, колко да Е, там нещо намирам, май това е пещера, не съм сигурен ли ме бъд. е. Ако направим къща, сигурно ще падне сам, да. Да. Да, не да, бъгнат сам, виждали ли сте? Чая сега, О, да чая сега. се е пукнал отвътре. А, оправи се. Само Да. тук има малко черен дух. Да, сега ще А, вече излезем се оправи. тук, да. Айде. А, я да видим, тук може сега да видим нещо. Аз искам Ай. тук вътре да направим къщичката. Че може, аре. Да, знам, харесвам ми спорта. Еми, Ще да, то. спираме ли водата? Е, ми ще спрем, обаче нямаме айде. Аз поне имам три саунда. Аз с това трябваше да го заатакувам с дърва малко. Еми, Ще... то пода може би ще от дърва, да я знам. Да, то така трябва. Да, преработим дървото ми. Първо обаче да направя такива крафтинг тейбъл, Да, хирки, да. мирки, честове, глупости там. Така, ето. Тук Ето на пише крафтинг крафтинг тейбъл. тейбъл. Така, крафтинг тейбъл. Сега крафтинг, опа. Скрафтим една кирка, без лопата. Няма Аз ще смисъл. крафтна лопата. Хубаво. Да събирам сант. Хубаво. Аз почвам да ткам тук водата. Така. Да, завърши си ми само малко дир, че аз нямам никога садим, Добре. да засадим дървета, защото тук сме в пустинята, няма как да засадим. А, крипъри! Мамка му. Бягай малко. Или направи меч бързо, докато са тук. Аз тук ще посъбирам малко дирт. Добре. Отзад е мърз дирт, бе. Ами Ако има. трябва, после ще разменяме. Аз искам да направя едно хубаво таванче там. Така. И вземем на... Ети малко дърт. Направих Ети някакво... сант, ети дърт. Къде си ти, бе? Така. О! What the fuck? What the fuck? Дойдех до тебе и после ме телепортна до обратната страна. Ами, по-така е. Да не си такова, е, банишното. Аз само ще се ме убия. Да, ето ти малко такова пясък и дърт. Мерси, но аз трябва да правя цялата къща. Ще Аз ще оправим. ходя да събирам неща. Имаш ли кирка? Да. Дай я, Ага. да почна да копая. Дай ми лопатата да махне този санчи. Загубихме Ето крафтинг тейбъла. тя малко вече схабена. Ми бъризи ми малко Ето, ето. кобълстоун и такова е. Не, дай. Да направя там лопати. Опа, чай си сложи чудесно. Така. Там ни цепи, там те си мислите. Няма бъгнат сам. А! Не, брат, няма бъгнат сам. Те аз ще трябва лес на Майнкрафт. Не Майнкрафт, да изляя от сървъра, пак да изляя, защото сам да ми се бъгна и ми го покава във въздух. После аз трябва да изляза. Защото това няма и 2 секунди тече. Така, чая да наресна. Обаче им дадат паролата, сванали. И ще ползвам клипа, да напиша паролата и се връщам след малко. А, Ти... пак сме тука. Написах си паролата. И продължаваме. И пак сме Направих тука. два честа тука. Цак, цак. Що ги А! сложи? Оф, не, няма да си тук. Обаче. Да, и аз викам, що ги сложи пред крафтинг тейбъла. Както да е. Така, сега ще трябва да си направим една табелка. А, тука, чека. Дедам малко чупим. Викам 4 купчета да ни е висока къщата достатъчно. Може! А пък за после ще оправя на по-големите епизоди. Ще е тук.
Да ти дам ли малко? Не, не ми трябва. Аз ще правя тук малко това долу. До къде намикаш това, брат, не знам. Защото на мен ми свърши това, само. Остана ми две необработени, обаче няма го използвам, защото имаш ли такова? Какво? Камъни, кобов там. Малко взех, ето ти ги, ето ти ги фърли. Чакаш ти хелпна, че... А! И това е боят на... Ох, аз ще се не умрам края. Да те питам, ще си кръщаваме ли клиповете? Ще видя. Много да. Така, тук ще те пълна. Така, аз пием за дърва в най-якия момент. Да ти дам ли? Не, не, аз ще се бъра с мен. Окей. Така, тук ще сложи честа. Тук да ти го сложа ли, виж? Къде? Ето там. Това е го там някъде, ето. Така, да хвърлим всичко, не е нужно. Чай, аз оставя, че ако ме убият, поне аз съм загубил там някакво куче. Е. Ма оставя всичко, защото... Как го правиш така, че наведнъж да ги слагаш? При мен нещо не ми става. Ми, шифти натискам върху айтема. Ми аз правя така, ма не ми става. Аз съм чувал, че така се прави, обаче. Почвам изведнъж да го правя и ми бъгва. Нещо стане. Да... Свърляме от сървъра. Не знам. Обаче... Обаче аз забравих меча, но разбрах ти. Абе, има нападнаха. Иди мангал, ама тук. Шит, помниш? Сега как не съм написал. Аз викам сетним хома, защото... Бебе! Мали сега ще умра? Убив. Така си напишем сет хома. Напрей си един меч ти. Камен ли ще го правим? Ами камен, аз ще направя дървен. Ще направя кирка. Че, аз ще направя два меча, айде. На мен ще ми трябва кирка. Ма... Че сега ще се направя тук да се вземе малко с мен, така... Мати един на тебе, един на мене. Аз ще сет на хома, защото ще умра. Не знам. Не... Така... Така... Вече си ми пълни с пръчки. Аз вече умрях от глад. Ще се самоубия. Те, отново ми пишат дева. Абе, те са много мазни, е. Много, много съм известен, просто това е... Какво ти кажа? Чар. Какво е псуа, така... Никой не псуа, какво псуа? Кой да знае какво псуа? Така, сега виж как се прави хора. Не знам дали стане, защото не съм оп, но трябва да стане. Деба прави клип, не го закачайте. И деба умря заради някой. Къде си, къде си да те намера? Горе на къщата, да. Ето, аз ето те! Пази се, пази се! Аз ще го взема долу. Така, сега ще продължим съобщението. Сега ще правим ли резиденс? Не са. Убиха ме. Аз съм съсетвам. Шибак, става. Не, споко, аз съм съсетвам. Стана, бе. Мисля, че няма стане, защото не съм мога. Тук си ги взема кирката. Така, е тъкмо супер, че ме уби това. Зомби. Да. И взема да става ден. Супер. Аз чем за дърва. Така, скоро може да спрем вече клипа. Да, с малко ще имам. Но отивам за дърва и един крипър може да ме нападне. Пожелайте ми късмет. Не, без къв се ще го бия, бе, направо латука, бе, крипър. Бум. Оооо, намерих си. И това е Валукс. Да, Валукс е в сървъра. Това е нещо чудно. Браво, бе. И Валукс Макефи влиза в най-тъпия момент. Просто, но го признавам, че влезе най-после. Той не е влязло, но просто пиши. Така че е. Това е добре. Това е знак. Поздравявам се. А, така. Голям пич. Мога го кръстим на тебе клипа.
Можеш и. Сега Волк се намеси. Ами да, що не. Не е лош. Айде. Плеер конзоле баннет филин фор, лесни се рута. О, е, ще банваш ли? Не, валю банва, какво направим сега. А. Това е чудо. Че сега го гавря малко, публично. Wow. Така, вече събрах доста кобълстон, така че... Сега ще направя такова табелки за